Вече сте прочели, че следващото произведение се казва Зелена тишина. Това е партитурата на Зелена тишина. Отвънка е зелена, но вътре няма тишина. Всъщност по-добре е да ви прочета какво написа самата Юлия през май 2000-та година, когато го написа за 30 годишнината на квартета. В свойствения и стил. Зелена тишина е код, зад който се крие откровението на един баир. Деликатно смълчан и божествено мъдър. Преразказът ми, въпреки желанието ми за достоверност, си остава само едно докосване, в каквото всеки такъв опит се превръща. Юлия Тсенова.
Thank you.